казах, достатъчно това, което ви казах, но ми направи едно друго нещо, много силно впечатление, че вече стана ясно колко вярва в Бог Борисов. Нали стана ясно вече? Той се кръсти навсякъде, където го видите, и казва колко е на Божи, колко вярва в Господ. И сега стана ясно защо са тия твърдения. Защото разчита на владиците. Това го чухме и четохме вчера. Тоест, той е осигурявал средства за църквите, за някои митрополити, за, както казва, за училища, за църкви, за джами и така нататък. Но целта не е нещо друго. Целта е сега вече в периода, когато сме изправени пред избори за Народно събрание на 11 юли, той да иска от тях съдействие. Тоест, Борисов по такъв начин е сключил една сделка с давност от преди няколко години с Българската църква. Благодаря ви за вниманието.